Гледайте Европейско първенство по хандбал Белград 2012, 27 до 29 януари по Филм Плюс. Гледайте NBA петък, събота и неделя по TV Плюс. Гледайте Хулио Чавес МЛ Мек срещу Марко Рубио Мек. Бокс една категория. Очаквайте скоро по Филм Плюс. На една ръка разстояние. Разстояние. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро. Airwaves. Новата дъвка от Ригли, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Неповторимото. Belgian Style на леденика. Светло пиво с аромат на ябълка. Изключително удоволствие. Марио? Извинявай, забравих. Колко чиста кухня. Каква е тайната? Смак гел с белина, защото има повече белина. Джина? Марио? Колко блестящо чист пот. Каква е тайната? Смак гел с белина, защото има повече белина. Джина? Смак гел. Повече белина вътре, по-чисто навън. Цифрова телевизия Булсатком. Златна мисия. Неделя, 12 часа, TV+. Гледайте Евровизия по Филм Плюс и TV+. Провери онлайн всеки ден. Времето плей. Гледайте ATP 500 2012 по TV+ и Филм Плюс. Гледайте MotoGP по Филм Плюс. Автомото хоби. Предаване за моторни спортове. Автомото хоби. Неделя от 15 часа с вашата Рени по TV+. Искате да знаете? Спорт Плюс. 1 час от 20.35 от понеделник и петък по TV+. На Плюс от 1 час от 18.50 неделя по TV+.
Гледайте филмът «Щастлив край» – комедиен филм за TV Plus от 2019 година. Гледайте Формула 1 сезон 2012 по Film Plus. Нека да видим какво е на Лига сезон 2011-2012. Събота 18-ти, 19 часа Хетаф Еспаньол, TV Plus. 21 часа Реал Мадрид, Рейсинг Сантандер, TV Plus. 23 часа Севилия, Сосауна, TV Plus. Неделя 19 февруари. 13 часа Гренада, Реал Сосиедад, TV Plus. 17 часа Атлетик Билбао, Малага по Film Plus. 19 часа Спортлик и Хоум, Атлетико Мадрид по TV Plus. 19 часа Майорка, Вильяреал, Film Plus. Леванте, Райо Валекано, Film Plus. 22:30, Валенсия, TV Plus. Гледайте Ла Лига по TV Plus. Нека да видим какво е на Eredivisie сезон 2011-2012. 11:30-15:30, Гюринген, ПСВ, Аякс, Нек Бреда, Film Plus. И 15:30 Утрехет Алт Алкмар по TV Plus. Гледайте Eredivisie по TV Plus и Film Plus. Гледайте Странното лято на Кит, семейен филм по Film Plus.